Заповядайте, господин Стефанов. Добър вечер на всички. Искам първо да честити на всички именици днескашният празник и на всички вас, които малко или много сте свързани с Тутракан. Защото Тутракан е неразривно свързан с реката и с Дунавския риболов. А за Коледа нека да бъдем по-усмихнати, нека да бъдем по-ветри. Топлината в нас да я предадем на всички наши приятели и познати и да сме по-здрави, по-щастливи и по-подруг гледащи в бъдещето. Честит празник! Сега е ред да светнем светлините на елхата. Ще броим ли заедно за това? Можете ли да броите отзад напред? А? 10, 9 и така до 1, 0 и светва елхата. Ще пробваме ли? Ама с всичкия глас, който имате. И вие тук на сцената, хайде, вие тъкмо сте се разпяли. Готови ли сте? Започваме да броим заедно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Пляскаме и викаме всички! Сега се рядаме! Ни. Дядо Коледа, предлагам ти, ето тук встрани да изчакаме, защото сега децата отново ще пеят специално за теб и след това вече ще започнеш да раздаваш подаръците. Добре? Като молитва Христос през тази нощ ще се роди. Една звезда с любов и вяра литва. Be pretty.
ръцете ще сплетем покрай елхата. С любов и вяра ще простим грехата.